Добър ден на всички. Сега, преди време бях обещал, че ще правя наденички и изпаднаха тук изрезки, направих изрезки, там транжирах един свински врат и изпаднаха те изрезки по-мазнички, те мазнички, ама ще добавя и малко сланина. Значи сега тук имаме 1,9 кг свински врат, значи тук ще добавя още поне 300 грама сланина изрезки. Ще го мина това нещо на бъбрика. Вече и казахме кое е бъбрика. Да може да накълца месото, за да не си играем с ножа или с сатъра. И после ще го напълним ето в това черво, изкуствено черво за карначета, 21 мм, с помощта на Негово Величество пистолет. Казахме вече, че нямам такава машинка за пълнене. И сега като накълцам месото на бъбрика, пак ще продължа видеото. И дойде момента, в който да ви покажа от тук нататък какво следва за тези наденички. Аз ги казвам кълцаница, наденички, кълцаница с прас. Значи най-хубавите ми наденички, които някога съм правил, аз съм правил и от булут, от плешка, от други неща. Най-хубавите ми наденички става от изрезки от свинския врат. Там, където транжирам за рулет трапезица, за да си остава чисто месо за пържолки, примерно да не е много мазно. И като си изрежа изрезките, го меля на бъбрика, за да стане кълцаница. Значи тук съм сложил, тук стана към 2 кг и 300 или 400 стана кълцаница месо. Като тук съм сложил, това е общо количество, и като извада 300 грама сланина, става към 2 кг и малко кълцано. Тук съм сложил 300 грама сланина, тъй като ми се видя малко постно изрезките и затова добавих малко сланина, изрезки сланина. Сега тук в тази съдинка съм умесил на мелничката за подправки. Тук съм сложил кемьон, черен пипер, сол и захар. Значи тук сега ще казвам количествата подправки и сол за килограм месо. Значи слагаме 16 грама сол, грам и половина черен пипер, 5 грама кимьон и 5 грама захар. Тук това го слагам в мелничката и като пусна мелничката, тя си го разджубурква както си иска там вътре го и много хубаво се умесват подправките. И солта хубаво. И сега това нещо ще поръся така горе-долу равномерно да се случват нещата навсякъде. И тъй като тук в момента са към 2300-400, сега забравих теглих одеве всичкото и затова говоря плюс-минус 100 грама, което не е никак фатално. По принцип слагам на килограм месо, вече с сланина, с всичко и с подправки, слагам по 30-40 мл ракия или водка, ако има, до 50 мл. И още 50 мл вода. Значи идеята на алкохола тук е да направи разграждане на мускулните тъкани и става много по-пухкаво месото. Съответно, после като се пече на скарата, алкохола бяга. В никакъв случай шофьорите да не се притесняват. При готвенето алкохола бяга. И сега ще добавя тия течности тук, които казах при малко, и ще го умеся на ръка това нещо и ще започна да го пълна. И след малко ще ви покажа резултатите. И да покажа вече и тук наденички как се случват нещата. Аз и друг път съм показвал, но там на пилешките наденички, сега има хора, които може и да не са гледали. Там пилешките наденички има в профила. Съм дал и рецепта и всичко. Ето тук е добре забъркана каймата с пръза, с другите подправки. И сега, ако иска някой да си сложи по 2 грама на килограм чубрица, това вече е препоръчително. Аз за случая не сложих. Някой път слагам. Днеска не ми се едат наденички с чубрица, само с кимьон и черен пипер. И забърканата кайма, видите как е гъстичка, даже и на топло. Малко количество вода само. И алкохол сложих ракийка. 100 грама на това количество и 100 грама вода. И с помощта на този пистолет за силикон, ето, сега малко го тлача с едната ръката, че операторката отиде да си свърши работа. Стискам силикона, ето го, силикона си излиза бавничко и готово. И после мяташ или на грил тигана, или на скарата вънка. Най-хубаво стават
Аз много обичам, най-ми отиват така, като съм варил компоти и да ги метна върху жарта. Желателно е обаче да няма иглолистна дървесина там горяла последно, да изгорява много по-рано, тъй като пушика от иглолистната дървесина не е окей, и защото нали, се пече и се опушва. За предпочитане да има вече накрая дървени въглища от широколистни дървета. И така, да ви е сладко. Показал съм всичко. Ако има въпроси, в коментарите. Лека вечер на всички!